Машке, слушай. Илон Маска решил... Илон Мъск. Шо? Илон Мъск се вика, бе. Па така пишуе. Маската. Я не знам да читам. Они букви сгрешила и я не знам да читам. Глупер дуен. Вика, види. Луѓето ке еволуират. Евалуира. Епа, знам да си го прочитам. Прочита ли го? Ајде, остане. Ке еволуират и ке се преселат на Марс за 5 години. Маме. Я да взема да идам на Марс да се пишу 5 години. Единствено нещо, що е евалуирано, е ти да се сигнеш от дрвото доле. А па ядеш банан. Маймун еден. Маймун. Единствено нещо е сигнаса от дрвото, сигнаса доле на земята да оде и па яде банани. Епа зато и викав стари опинал кад те се покондури. Ете, той си ти ист. А яде банана ти е ваше мали. Хубаво за тело. Тя така. Ти шо пиеш? Бега да не те ритнади. Какво пела чай? Джинджер и лемон. Ти джинджер ли пиеш, Мари? Кой те знае какви? Чай Шо пие. пие? Чай от джинджер и лимон да ослабне. Я колко съм се дебелила. Странно, че дуне ветъра ке ме отнесе. Че си тражу машинка за депилиране. Лето и